Здравейте, супутненци! От вълнение просто нямам думи, но фактите говорят сами. А фактите са, че община Сопот има добър стопанин, колкото и нескромно да звучи. Днес отново съм тук с моя екип, с колегите, с хората, които ме подкрепят във всеки един момент и с хората, които заедно работим само единствено за каузата община Сопот да бъде проспедираща и по-прогресивна. Разбира се, повода за днешното ми изявление е отново поредното спечелено дело за община Сопот. Бих казал най-важното спечелено дело за община Сопот, което има изключително голяма тежест за общината ни, тъй като го водиме близо 2 години. Става въпрос за неправомерно преведения милион на заместник на временно изпълняващ длъжността кмет господин Камен Шаралиев. И сега бих желал да ви зачита решението на окръжен съд Пловдив, решение номер 596, град Пловдив, от датата 28 април 2018 година, т.е. днес, в името на народа, Пловдивски окръжен съд, гражданско исково отделение 3, римско, ето, вижте, това е решението. Така, за да не чета цялото решение, тъй като е доста дълго, няколко страници, 10 страници бих казал, ще ви зачита само какво гласи решението на Пловдивски окръжен съд. Признава за установено по отношение на водоканал проект Метал проект Инженеринг АД ЕИК 83-16-43 835 Газстроймонтаж АД ЕИК 83-20-48-840 Европроект Консултстрой ООД ЕИК 17-53-69-197 и Витковице Пауър Инженеринг АД Чешка република ЕИК 26-82-33-57 всички обединени в дружеството по ЗЗД с наименование Консорциум GSM Power Engineering с Булстат 17-56-73-307 на основание член 124 алинея 1 член 439 от ГПК, че е длъжникът по изпълнително дело номер 20-13-75-80-40-17-26 на ЧСИ Мариана Обретенова тере община Сопот Булстат 115-81-64-23 не дължи на Газстроймонтаж АД ЕИК 83-20-48-840 сумата 907 653 лева и 75 стотинки, представляваща част от присъдените суми по ТД номер 703/2012 ПОС 11 С, за което е издаден изпълнителен лист от 2.10.2013 година, тъй като тази сума е платена от община Сопот на 2.11 месец 2015 година на ТД на НАП София въз основа на запорно съобщение номер 0737/2013/000320/25 6 месец 2015 година за наложен запор върху вземане на Газстроймонтаж АД ЕИК 83-20-48-840 от община Сопот, с която са погасени публични задължения на това дружество. Така, и последната страница. Осъжда водоканал проект Метал проект Инженеринг АД София, улица Камен Андреев 24, ЕИК 83-16-43-835 с съдебен адрес еди кой си чрез адвокат Р.Я. Еди коя си ЕИК 83-20-48-840 с съдебен адрес еди кой си чрез адвокат Н.С. Европроект Консултстрой ООД София, улица Света гора 35, етаж 1, апартамент 2.
ЕИК 17-53-67-197 с съдебен адрес еди кой си. Чрез адвокат Елен Савова и Витковец Power Engineering АД, Чешка република, улица Руска, 1142/30, Витковице, пощенска кутия 70-300. Така, представлявано от ЯС с чешки, данъчен номер 268-23-357. Да заплатят общо на община Сопот, представляваната от Деян Филчев Дойнов с съдебен адрес еди кой си чрез седалищен адрес еди кой си чрез адвокат Стоян Германов на основание член 78 алинея 1 член 80 от ГПК, сумата 61 662 лева, такси и разноски по съдебното производство. Решението е поставено, е постановено при участието на трети лица, помагачи на страната на ищеца, община Сопот, Първа инвестиционна банка АД София, булевард Драган Цанков 37, ЕИК 83-10-94-393 и М.С.О.Г. в качеството и на ЧСИ с Демек Мариана Обретенова с регистрационен номер еди кой си на камерата на частните съдебни изпълнители с адрес на кантората еди кой си и подлежи на въззивно обжалване пред апелативен съд град Пови в двуседмичен срок от връчването му. Така, окръжен съдия М. Бедросян. Ето, за всички вас опутненци да видите решението. Така, ами предоставям го това решение на всички вас медиите, за да го популяризирате, за да може да го четете подробно, защото не е никак малко. Една битка в рамките на 2 години, която водим аз и екипа ми, и битка, която считам, че спечелихме по най-добрия начин в полза на общината. Така, днес съм с моите колеги, заместник кмета инженер Николай Новаков и нашия юрист, юриста на община Сопот, господин Йордан Кънчев. Сега бих желал да дам думата на господин Кънчев като юрист, да коментира и той решението и някои от нещата. Заповядайте, господин Кънчев. Благодаря. Здравейте, уважаеми зрители, граждани на община Сопот. Аз съм млад човек и съм в екипа на господин Дойнов по негова покана от около 2 години. Под пряко подчинение съм на господин Новаков. Възхитен съм от професионализма, от начина, по който се работи в община Сопот. Общината като правен субект ежедневно се изправя пред множество казуси, било то юридически, финансови, организационни дори и други. Ежедневно се превъждат и се провеждат работни срещи, организирани от инженер Новаков, като решенията се вземат колективно, винаги се вземат колективно, внимателно се обмислят, цени се мнението на всеки отделен служител. Защото работи се много професионално и в интерес на общината, в интерес на гражданите, и аз наистина съм възхитен от това нещо като млад човек. Както това мнение господеля не само аз, но и мои колеги и изобщо всички, които познават новото ръководство на община Сопот. Бих искал да кажа също така, че добрата симбиоза между господин Новаков и адвокат Германов, адвокат Стоян Германов, който е един невероятен професионалист и аз само мога да се уча от него, показва тези невероятни резултати. Плод на тази симбиоза са тези резултати, които общината постига. Това решение е едно от тях, може би най-важното решение до сега, с много голяма юридическа стойност. Бих искал да кажа също така, че съм потресен
от беззаконието и от деморализацията на, в работата на някои институции и лица също така. Но за радост, устойчивостта, усилената работа, волята, родолюбието на ръководството на община Сопот в лицето на господин Дойнов и господин Новаков се справят с всички тези препятствия и стимулират мен като млад юрист да давам всичко от себе си в работата, за което им искрено им благодаря и бих желал да дам думата отново на господин Дойнов. Желая лека вечер на всички. Радвайте се за успеха. Благодаря, господин Кънчев. Този труд и изпечелването на това дело е плод на нашите съвместни усилия, така че аз ви благодаря за всеотдайния труд като млад човек и за това, че бързо вникнахте в материята и бих казал, че доста адвокати могат да ви завиждат, защото вие наистина сте един добър професионалист и имате огромно бъдеще. Така че благодаря още веднъж. Сега дам думата на колегата Новаков. Колега, заповядай. Да. Ами аз ще допълня тук само господин кмета, че днес имаме две решения. Едното решение е на Върховен административен съд. Преди около една седмица един човек представяше себе си за консултант. Много обясняваше как в община Сопот се извършвали някакви беззакония, но днес като е получи и административно решение. И мисля, че ние сме показали как можем да браним интересите на община Сопот. Аз искам да спомена, че моята отговорка като заместник кмет преди да започна беше, че за до нова година ще успеем да затворим прословутите проекти, които не знам каква така голяма радост ги е взела предишното ръководство и там ние две-три физиономи облагодетелствани възглаве с бившия директор Стефан Филчев по един или друг начин, които така напоследък вместо да защитат интереса на града, те са тръгнали в някакви да се радват, че си тук казава, па не казава. Но това са други теми на разговор. Но, както казах, мета, това е най-важното решение. Втората ми оговорка беше, че ние ще извадим Сопот и някъде втората, третата година Сопот ще бъде без никакви задължения. И както той си ми е казал най-вечер, пък и тая вечер сигурно ще ви кажем, че съвсем скоро предстои да направим една така общоградско събрание, да си поговорим за тези дългове. И въобще, кой ги е докарал тези дългове, защото тук се извърши някаква спекулация, нали? Видиш ли, една, те водили към някакви нови дългове, тук е една друга физиономия, нали, която взе, тук е щял да иска някакви протести, не знам какво сега го каним, нали, този човек представител на някакъв граждански комитет, те са две-три физиономии, там покрай бившия кмет съм ви казал. Сега си имам още някой ангажимент, тази чрез кмета, като видяхме това решение, съм му казал. В сряда или четвъртък да входираме тази седмица жалбата за язовира, защото там кражбата е пак неописуема. Тук по цялата история няма да се уморя, че е действала организирана първостъпна група. Той дълг е бил формиран преднамерено. Града е трупал по 3,6-7 лихви. В тази организирана престъпна група, тя е била ръководена от предишното ръководство, те са срещали с адвокатите на тези дружества тук по кръчми, насам там, дори са планирали всички тези псевдопротести, които ги правиха. Манола Танасов е участвал на среща с адвокатите на тези консорциуми. И няма да се уморим да го повтаряме това нещо, но за нас беше важен търговския и гражданския прием в тези решения. Сега съгласен съм, че това дело може да бъде обжалвано от този консорциум на апелативен съд и никой няма да ги спре, но аз мисля, че там имам малко повече разум останал и в самото ЧСИ има останал разум. Ние днеска на база на решението от петъка сме изпратили съответните покани до ЧСИ-то, намекнали сме и там за едни разноски, намекнали сме и за едни лихви. Надявам се, че интересът ще бъде да седнем и да установим пък, като не ще си водим битката до край, но ние сме тук да защитаваме обществени интереси, а не частни. И трябва да ви кажа, че ако не обвиняват за някакви спекулации, това дело толкова сложна материя, цялата тази история, че аз съм познал и тази съм бил взискател в предишната ми живот, преди да бъда заместник кмет,
Също това е изпълнително дело. Аз съм бил изискател. Нали, държа да го подчертая. И съм закупил най-големия общински обект на публична продан. На базата на тези запори, които ви се наличат доведе с неговото пагубно ръководство града до разруха. Само искам няколко думи да кажа. Използвам камерата да поздравя една журналистка над 100 кг, която упорито работи за така да оближи някоя чиник с попара. По делото няма спор, казва в мотивната част съдията от окръжния съд, че община Сопот е длъжник по това изпълнително дело, по което взискатели са 4 ответни търговски дружества, а не гражданското дружество консорциум GSM Power Engineering с булотостат, което служи само за данъчни цели. И каза, че това дело е недопустимо. И питам нас, Аджиба, къде бяха тези големи ръководители на тази община, които някакси тук ни обясняват как е текло мед и масло, колко добре. Това дело е тревало още тогава да се възрази, да се спре, да не се трупат тези лихви, да не говорим, че с търговския проклад, че едни 2 милиона станаха 10 милиона. Не? И ме убеждаваха пък и как да дръпнем заповедта, да спрем това дело, тези 970 хиляди да ги дадем на едно кухо дружество с сумата му и данъчни задължения. И това нещо, представете ли си хора от този инициативен комитет, които били за Сопот. Аз мисля, че тези хора плачат за Народен съд. Това е ненормална логика да се биже от градите си за Сопот и да ме призоваваш 1 милион лева да го дам аз на кмета респективно, да го опрости. И сега, когато дойде това решение, да видим от кой ще го търсим. И го каним Манол Атанасов, тук е пред вашата камера, нали? Защото той е част от тая група също, нали? Да дойде тук и да ни обясни къде е общественият интерес, кой интерес защитава той. На Веселин Личев или на общината. Но не искам сега, все пак и повод и за радост, да дигнем летвата, тези малки хора даже не им прави чест да им обръщаме внимание, да сме живи и здрави. И в края на десетка решението е такова. Те 970 хиляди лева трябва да се признаят или следиш община Сопот и на базата на справното дело. Призовам и честито да ни бърза с това да действа с законови императиви, да действа по правилата на играта, да спазват тези дни, защото ние ще бъдем много осторожни от тук нататък. 1 800 000, които са при нея, да си ги върне на община Сопот. Ние тези пари сме си ги заложили в проекто бюджета, защото това е правдата в крайна сметка. И призовавам да не се стига да се обръщаме и към прокуратури, да искаме отнемане на лиценз. Аз се надявам, че до там няма да стигнем, защото загубите, които общината ги понесе от това незаконосъобразен неправословен субект, който е това и това време е търпяно, не са малки. И се надявам, че ще намерим компромиса. И в завършник само ще кажа, че така отлично моя призма, тая победа я посвещавам и на майка Ксения и на монахините, които са неделях така, като бях покаян от тях на сериозен разговор. Те казаха, ще се молим и как да ви кажа, колкото и нали, да се наценявам, аз трябва да ви кажа, че има Господ и в случая Божията помощ се видя и посвещавам тая победа на специално Сопотския манастир Св. Спаси на игумения Ксения на цялото неделно училище. Благодаря ви, господин Новаков. И аз ви благодаря, господин Новаков. Това са нашите всеобщи усилия, за по-дреден път ще го кажа, защото без вас, без помощта на юристите, съвкупната наша съвместна работа, тези резултати нямаше сега да са на лице. Така че, не знам аз като цяло колко хора по принцип от нашите съграждани си дават равносметка с това решение, какво свършихме ние през тези две години. Да, съгласен съм, бавно се случваха нещата в града, бавно се случваха до момента, какво има предвид. Без пари трудно се работи. Когато нямаш свежи средства с които да работиш, нали, трудно. Преди 14 години, близо когато моите предци, тук предшественици, са поели общината, нова община, те са били с 2 милиона свежи средства, разделителния план с община Карлово, свежи средства в размер на 2 милиона лева от ВМЗ. Аз искам всички вие, моите съграждани, които обичам и заради които се боря, да разберете едно, че аз поех общината с 12 милиона задължения. И ми трябваха 2 години на мен и на екипа ми да разплитаме тези тежки казуси, за да стигнем днес до тук.
с нашата активна работа след разплетенето на тези казуси и паралелно с това да бутаме общината сколкото можем от безпаричието да правиме нещо и мисля, че не малко направихме за тези две години. Разбира се, тази година съм я нарекал годината на разцвета, година, която ще бъдете първа, така ще си проличи нашата дейност и нашата работа, защото всички тези средства, които бяхме планували в бюджета, нали, които трябва да се върнат сега в община Сопот, те ще бъдат реализирани в инфраструктура, в детски площадки, в тротуари, в осветление, в нови атракциони за града, така че да създадем предпоставки за развитие на още повече туристи, самите жители на община Сопот да се гордеят и да се радват, че живеят в един по-чист град. Нали? Нещата едно по едно ще се наредат, нали, но аз не мога да разбера едно нещо. Защо тези хора до мен, които имат толкова голям принос, и самия аз бяхме очерени, бяхме оплюти по един много по-дъл начин. Бяхме изключително несправедливо обвинени в неща, които не са верни. В едни неверни твърдения. Значи, зад цялото това нещо стоят няколко организации, политически партии, бившия кмет с екипа му, този измислен инициативен комитет, които докараха общината до това положение през тези 12 години. Нали? Всички тези хора стоят зад тези манипулативни, по-добре платени медийни прояви с цел уронване на моя авторитет и престижа на община Сопот. Да, но не. Няма да бъде техната. Няма да се получи техната. Защото те не знаят ние на какво сме способни. И нашите резултати вече са на първите ни така сериозни резултати, вече са на лице, с които ще развържат ръцете на община Сопот и община Сопот ще тръгне с един нов тласък. Не виждам тласък до момента. Така, да не можах да разбера защо беше необходимо от една политическа партия да поискат оставката на моя заместник кмет, който лично аз винаги съм се шегувал и съм казал, че това е човека с един огромен принос за общината, човека, който е финансовия министър за община Сопот, моята дясна ръка, господин Николай Новаков. Нали? Защо му беше поискана оставката? Защо те поискаха моята оставка? Човека, който аз, който се опитах да дам всичко от себе си през тези години, да възрода тази партия, да я вдигна на пиедестал, да спечелим няколко поредни избора, да дадем своя принос за просперитета и за развитието на общината. Нали? И в момента това го правиме наяве, от всякъде, по всички всевъзможни начини, да ми бъде поискана оставката от един неграмотен лидер на БСП, човек, който в едно изречение прави 10 правописни грешки. Това ли искат сопотненци? Искат ли сопотненци отново да паметника на Вазов да бъде разпродаден на публична продан? Отново общината да трупа по 3-4 хиляди лева на ден лихви? Това ли искат сопотненци? Не мога да разбера. И тези партийни активисти, които 4-5 човека от тях, само за да си наделят отличния над и стремежат си да търсят лични облаги и интереси, поискаха нашите оставки като членска маса да се откажем. Да, аз се отказах, защото се почувствах обиден, защото не съм вярвал, че хората, които, на които съм дал много, хората, които съм ги направил хора и съм помагал по всевъзможни начини, така да постъпят с мене. И тези 4-5 човека, които са припознали лицето Веселин Мичев за техен кандидат за кмет на предстоящите местни избори, нали, които провалят цяла една партия, нека да бъдат живи и здрави, пожелавам им успех, но, както казах и в самото начало на моето обращение, фактите, когато фактите сами говорят и боговете мълчат. Така че,
Уважаеми и скъпи приятели и сопутненци, обичам ви, продължавам да се боря за благото, за просперитета на община Сопот, до дупка, до край, нали? Искам да ви пожелая хубави майски празници, утре е 1 май, весело посрещане, също така весело посрещане на Гергьовден. Бъдете живи и здрави и знайте, че ние ще се бориме до край. Благодаря за вниманието.